Здравейте! Днес ще разсъждаваме върху едно слово, което се намира в книгата на Деянията на апостолите, глава 27, и някои от вас със сигурност знаят за какво става дума. Става дума за корабокрушението, което Павел е преживял през едно от неговите пътувания към Италия, към Рим. И той се е качил на този кораб, понеже е бил затворник и е трябвало да бъде изпратен до Италия. И какво става тогава? Павел се качва на този кораб и те преминават през бури, през премеждия. И сега ще прочетем няколко стиха, които биха ни въвели върху това, което ще обсъдим днес. Но като беше се минало много време и плуването беше вече опасно, защото и постът се беше минал, Павел ги съветваше, казвайки им: Господа, виждам, че плуването ще бъде придружено с повреда и голяма пагуба. Не само на товаря на кораба, но и на живота ни. Достотникът се доверяваше повече на кончията и на стопанина на кораба, отколкото на Павловите думи. Това беше Деяния на апостолите, глава 27, стих от 9 до 11. И сега минавам малко по-напред и ще прочета от стих 20 до 25. Понеже за много дни не се виждаше ни слънце, ни звезди, и силната буря напираше, той изчезна всяка надежда да бъдем спасени. И подир дълго ни ядене, Павел застана между тях и рече: Господа, трябваше да ме слушате, да се не дигаме открит, да не ни постигнеше тая повреда и пагуба. Но и сега ви съветвам да сте бодри, защото ни една душа от вас няма да се изгуби, но само корабът. Защото ангел от Бога, чието съм аз и комуто служа, стана до мене тая нощ и рече: Не бой се, Павле, ти трябва да застанеш пред Кесаря. И ето Бог ти подари всички, които плуват с тебе. Затова, Господа, бъдете бодри, защото вярвам в Бога, че ще бъде тъй, както ми бе казано. И няма да прочета цялата глава, да не се удължавам, но тук виждаме от стих 9 до 11, че Павел е предупредил хората на борда и не казал, че плуването щяло да бъде придружено с повреда и голяма пагуба. Не само на това на кораба, но и на техния живот. И той е предупредил изтопникът, който по това време бил главният командващ, но той се доверил повече на кормчията и стопанина на кораба, т.е. на капитана, отколкото на Павловите думи. И по това виждаме, че нещата като че ли не са потръгнали както трябва. Като че ли те са вървели в една посока, която щяла да ги погуби. И може да помислим как се е чувствал Павел. Нали? Той е направил всичко възможно, той ги е предупредил, но не е имал властта да промени ситуацията. И много пъти ние може да се чувстваме така в нашия живот, да предупредим, да говорим, обаче може да ни се струва, че хората не слушат, че никой не обръща внимание и като че ли нещата не вървят както трябва. Нали? И тук виждаме как те не са послушали, да кажем, Божите думи чрез устата на Павел в този момент. И със сигурност Павел не се е чувствал окуражен тогава, нали? И ние може да минаваме през такива ситуации, когато като че ли нещата не вървят според както сме ги очаквали ние. Обаче все пак виждаме, че Бог ги опазва. Нали? Бог ги опазва и след това, понеже са влезнали в една силна буря и не се е виждал ни слънце, ни звезди, но Павел все пак получава видение от Бог, чува гласа на Бог, да го уверява, че нещата ще бъдат както трябва. И след това той ги предупреждава наново и те го слушат. И какво може да видим от тази ситуация? Че всичко е провървяло, потръгнало на добре. И това се случва на тези хора, които се надяват на Бога, тези хора, които вярват в Бога, които се уповават в Неговото водителство. И когато даже изглежда, че нещата не вървят добре, Бог прави тези неща да съдействат за добро. И както Римляни 8:28 ни казва, но знаем, че всичко съдействува за добро на тия, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Павел е бил призован според намерението на Бога.
той го е любил и виждаме как нещата са потръгнали за добре. Защо? Защото те не загиват накрая, както виждаме в следващите стихове. Ако си прочетете също цялата глава, ще видите, че накрая изгубили са кораба, но са опазили живота си. И това благодарение на Бога, който даже когато нещата не вървят както трябва, той прави те да съдействат за добро, защото те накрая са се оказали на остров Малта. Със сигурност, ако не е било това корабокрушение, със сигурност, ако не е била тая буря, е нямало как да отидат на този остров, където са извършили Божите чудеса, където една змия похапва Павел, той я отърсва, хората виждат, че има нещо повече в него, нещо, което излиза, произлиза от мощта на Бог в живота му. Той прославя Бог чрез това чудо. След това също изцелява бащата на Попли, който е бил тогава като лидер, първенец на този остров. И всичко това е за слава на Бога. И всъщност целта на Бога е била те да отидат на този остров, на Малта. Но ако тая буря не се е случила, ако това корабокрушение не е станало, ако те наистина са били послушали Павел, те със сигурност нямаше да завършат на Малта. Но Бог знае това и прави нещата да съдействат за добро. Някой път не по начина, в който ние очакваме. Те не са послушали Павел, сгрешили са, обаче Бог прави нещата да съдейства за добро. За кого? За тези, които го любят. Нали? Както е Павел, той е бил призван от Бога. Ние трябва да обичаме Бога. Ако сме призвани от Него, ще го обичаме, защото той първо ни е обикнал. И тогава даже и проблемите в нашите животи ще тръгнат за нещо добро. Ще бъдат за нещо добро в нашия живот. Даже когато нещата изглежда да не са както трябва. Павел може спокойно да се обезкуражи и да каже, тук нищо няма да стане, са ме послушали и така. Обаче накрая виждаме как нещата се действуват за добро. И те са се отзовали на този остров, може да се прочетете после глава 28, където е описана тази история. И виждаме как, той извършва волята на Бога, ама не по начин, по който той е очаквал. И другото, което може да видим, това, което го видяхме от страна на Павел, това, което е станало в неговия живот, но от страна на тези хора, които не са послушали него, може да видим, че резултатът от неслушането на Божият глас, в този случай е бил чрез един Божий човек, чрез Павел, но резултатът от неслушането е корабокрушение, е загуба и те за малко са ще да изгубят живота си. И това е резултат, когато хората не слушат правилното водителство, когато не слушат Бога и идват опасности, идват последствия в техните животи. И това е от тяхна страна. Това е също и поука за всеки един от нас, че трябва да слушаме гласът на Бога. Трябва да внимаваме, даже когато някой човек ни говори чрез Бога. Но ние трябва да знаем, да изпитаме в себе си това слово откъде идва и трябва да внимаваме да го слушаме, ако искаме, да не бъде добре. Но относно Павел, нещата са се действували за добро. Тук не може да го виним за това, което се е случило. Защо? Защото той е направил всичко възможно. Той ги е предупредил, той е вложил своята си част. И аз си мисля също, че за тези, които влагат тяхната част, следват Бога, нещата пак може да потръгнат не както трябва, но Бог прави, нещата да се действуват за добро. Към тези, които го любят. И това беше посланието днес. Може да се прочетете Деяния на апостолите, глави 27 и 28, където е описана по-подробно тази история. Благодаря ви, последвайте този канал, ако искате да получавате още видеа относно библейски теми и размисли. Благодаря ви.